здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще чуете свидетелски разказ от окото на бурята, след като ураганът Милтън удари Флорида. Ще разберете и защо водещата тема на Атлантическия съвет в Истанбул е чистата и сигурна енергия. Това по-късно започваме с новини от бедстващите региони в Съединените щати. Със скорост 205 км в час ураганът Милтън достигна сушата на Флорида. Стихията взе жертви и разруши сгради. Все още няма официална информация за пострадалите и загиналите. Силата на Милтън отслабва и стихията вече е от първа степен с постоянни ветрове от 150 км в час. Повече за обстановката във Флорида от Биляна Бонева. Така изглежда да си в окото на бурята. Милтън донесе на Флорида серия от смъртоносни торнада, наводнения и мощни ветрове. Над 2 милиона потребители в щата са без електричество. Съобщава се за повече от 120 разрушени къщи. Вече е твърде късно за евакуация. Трябва да се скриете в убежище. Ще видите как водата влиза в домове и предприятия. Хората ще трябва да бъдат спасявани и евакуирани от наводнените райони. Ще има наводнени пътища, което ще затрудни придвижването. Ако сте получили предупреждение за торнадо и то е минало, не означава, че не може да бъдете засегнати от друго торнадо по-късно. Стихията принуди милиони хора в ивица от над 480 км по крайбрежието да напуснат домовете си. Силата и начина, по който Милтън преминава през населените места, го прави опустошителен. Американският президент Джо Байден увери, че заедно с вице-президента Камала Харис ще продължат да оказват натиск върху компаниите да не вдигат цените на бензина, самолетните билети и стоките от първа необходимост. Байден и вице-президента Камала Харис призоваха опонентите си да спрат с дезинформацията за урагана. В моменти като този няма червени или сини щати. Има Съединени американски щати. Бог ще ги пази, заяви Тръмп на симпатизантите си в Пенсилвания и ги призова да се молят за хората от Флорида. Републиканецът отказа да участва в нов дебат с опонентката си Камала Харис. Няма какво да се дебатира, заяви Тръмп. Сега от Сейнт Питерсбърг, Флорида. Ще разговаряме с Таня Караджова. Тази нощ тя буквално преживя бурята и тя мина през дома им. В града бяха отчетени над 40 см дъжд и Националната метеорологична служба предупреди, че се очакват внезапни наводнения. Беше спряна и водата в Сейнт Питерсбърг. Таня, здравейте! Виждам, че все пак сте добре, слава Богу. Кажете ни как преживяхте тази нощ, какво видяхте, какво усетихте? Много тежко. Не видяхме, защото тока изгасна част, като започнаха силните ветрове, но толкова бяха зловещи звуците от урагана, грохот и свистене, че в момент, когато имаше такъв огромен порив на вятъра, застиваш и очакваш нещо да се случи. И извиква, как да го кажа, почти атавистичен страх в този момент. Ние знаехме, че къщата е здрава и ще удържи трета степен. И наводнението тук точно на това възвишение малко не се случва, но въпреки това усещането 4 часа, през които вилнееше урагана наоколо, беше много тежко. На моменти страшно. Не мисля, че бих останала друг път на трета степен ураган. До втора и това. Всъщност от 28 години съм тук и само за първ път имам такова преживяване на ураган. Другите случаи не може въобще да се сравни с този. Да, ние показваме в момента и кадри какво се случва всъщност около вас, какво се е случило. Има ли поражение върху вашата къща? Мина ли най-лошото? Къщата тук, където съм, е добре. Откачиха се само на лятните кухня покрив части от него и имаше малко теч заради вятъра, който блъскаше водата към дъжда към къщата, но хвърлих едно око на улицата и колони, листа и едно огромно дърво е паднало върху къщата на комшията през една къща.
други по-малки дървета. И само това е част. Тук ние, дето се казва, не сме от най-тежкото, което сме преживяли. Чуваме, разбира се, почваме да чуваме много тежки истории от хора, които почват да се включват. Имаме група, кой къде, какво, как е преживял. Наводнение има, поражение на къщи. Никой от тези, които знам, не е пострадал физически. Всички бяха взели мерки. Всъщност, малко преди да... с нощи се чу, че огромният покрит стадион на бейсболния отбор тук, който мисля, че по много български телевизии се видя, където имаше и хиляди походни легла, също имаше части от Националната гвардия, електричарите готови да почнат възстановителна работа, покрива не издържа и беше разкъсан и отнесен на практика. Да. Така че ще търсим информация там какво става, защото ние сега в момента нямаме ток и вода и е малко трудно с информацията. Зареждаме мобилните телефони от кулите и така. Да, властите предупреждават също за опасност от вълни, предизвикани от бурята. Как се информирате? Има ли наистина такава опасност, знаете ли? Ние не сме точно на крайбрежието, но вълните винаги са най-голямата опасност всъщност тук в Флорида. Този голям шум специално за този ураган се дигна и за Тампа Бей района, защото ние сме на мексиканския залив, на западния бряг и причината е да са толкова тежки наводненията тук от океана е защото е по-плитък и по-полегатик, което позволява на урагана да изтласква много от океанската вода. И това е всъщност голямата опасност тук. Повече хора си отиват от наводнения, не от разрушаване на сгради. Да, всъщност има съобщение, че има жертви, неуточнен техния брой. Вие имате ли някаква информация повече за това? Не, нямаме. И всъщност много е рано да се казва, защото предстои дни на възстановяване. Сега по улиците се движат изключително коли, които ще възстановяват тока и които всъщност сега правят, установяват къде какво се е случило. Препоръчва да не се кара по улицата, има и вървим, но има много паднали жици и всъщност да не се пречи на службите, които трябва да установят къде, от какво има нужда и какво става и всъщност да се получава информацията, както казах, няма токи, всъщност само е с мобилни телефони, някои хора са им свършили батериите и по-трудно става комуникацията в тия дни, но в следващите ще излизат много неща, които са се случили, защото всички ще почнат да показват и да постват. Но със сигурност знаем, че има жертви и то специално от торнадота. Те не са много специфични за нашата част, не толкова както средните части, но особено при урагани се образуват и понякога са по-страшни от урагана, защото там нямам много време, имаш минути да реагираш, а ние тук нямаме скривалища, както в средните щати. Търсиш най-мястото в къщата, където няма прозорци и чакаш да мине. И там е дори да си здрава къща, ако те удари, разрушението е сигурно. Ние в един момент даже помислихме, че нещо става, въпреки че те се обаждат минути преди това ни пращат съобщения. Защото грохота беше толкова огромен, че застинахме. Не знаехме какво ще се стовари върху нас. Ужасно преживяване, наистина. Очакваше се този ураган, беше следен много така обстойно неговото движение. Подготвени ли бяха властите? Реагират ли адекватно в момента? Как помагат на хората? Как се организира обратно връщането към нормалния живот? Разбира се, че помагат. Губернатора има огромен опит вече много години с ураганите и дни наред
подготвят хората какво да правят. И всъщност до последно полицейските коли минаваха по зоните, които им трябваше да се евакуират, да напомнят хората, че трябва да се евакуират, ако имат нужда от помощ, да се евакуират. Отвориха се стотици училища, които са с по-здрави сгради, в които можеше да се отиде. Също можеха и домашните любимци да се заведат там. Имаше възможност да се обадиш, ако не можеш само да се изнесеш, да ти помогнат. Цистерни имаше по големите магистрали, за да не закъсват хората за бензин, тези, които се изнасяха. А също има стационирани на всички области около нас хиляди от Националната гвардия хора, има чак от Калифорния коли за електрификацията, които са също, чувам, хиляди, които ще започнат скоро време да възстановяват тока. Дай Боже да е по-скоро, защото тук е лято и е тежко. Но всъщност не искам да се оплаквам дори за момент, защото каквото и да стане от тук нататък, ние минахме леко. Поразите, опустошенията по много части са толкова големи, че не бих искала и да казвам, нали, какво не е наред, да, по къщата, къде е и какво нещо е станало. Да, разбирам. Таня, в тази толкова тежка ситуация станахме свидетели на политически спекулации по отношение на този ураган. Превърна ли се и той в предизборна тема? Аз даже не го бях чула това, защото ние бяхме с непрекъснато на телевизията беше на това какво става с урагана. И ставахме тия дни и лягахме на къде е мръднала територията, което всъщност не е много добре, но всички желаяхме да мръдне нагоре или надолу от нас. И така всички, защото тя човешки инстинкт е такъв. Си фактически пожелаваш да ти удариш съседите неумишлено, а не теб. Но те малко изпуснаха политическите новини, но бяха ми, казаха ми, съобщиха ми близки приятели, че се появява абсурдна теория, според мен, че има някакъв план в това ураганите да удрят Флорида няколко пъти поред за две седмици и че удрали само републиканските щати. Аз мисля, че ако има хора, които вярват на това нещо, трябва да се проверят. Защото това е просто абсурдно. Разбира се, че ще е тема на изборите. То започна още с предишния ураган, дали правителството федералното оказа достатъчно подкрепа, дали беше готово да окаже подкрепа на Тенеси и Южна Каролина или Северна, които пострадаха много. Съответно, републиканците започнаха да акцентират върху факта, че нямат пари за пострадалите тук, но оказват помощ на имигрантите, които идват от границата, както знаем, да, с хиляди. Разбирам, да, разбирам. Предизбори, разбираемо, че се така случват тези неща. Таня, благодаря ви, че след тази тежка нощ, без ток, без вода, отделихте време да разговаряте с нас. И може ви желая... само да кажа... Да. Всичко може да се оправи. Може само да кажа... Да. Това е тук символа на целувки и прегръдки на всички приятели и близки в България, които бяха с мен през цялата нощ и направиха по-леко преживяването. Също на всички в Флорида, които преживяха това и дано са минали с колкото се може по-малко поражения. Благодаря ви, прегръдки от нас и кураж. Благодаря. Съединените щати предупредиха Израел да пази живота на мирните жители в Ливан по време на военните операции срещу групировката Хизбула. Вижте още новини, подбрани от Ния Прерджич. Сирия съобщи за нови израелски въздушни удари по обекти в централната част на страната. Атаката идва дни след като Израел бомбардира магистрала, свързваща Ливан и Сирия, с цел да прекъсне маршрутите за доставки на Хизбула. Във вторник вечер, отново след въздушна атака на Израел, 7 души бяха убити, а други 11 бяха ранени западно от сирийската столица Дамаск. Израелските сили за отбрана заявиха, че са ликвидирали член на Хизбула в Сирия, който е предавал на ливанската шиитска групировка разузнавателни данни.
Същевременно Израел нанесе въздушни удари по училищна сграда в централната част на Газа, превърната в убежище за разселени палестинци. При атаката са убити 28 души, ранените са 54. Украинският президент Володимир Зеленски започва европейска обиколка след отмяна на срещата на върха в базата Рамщайн. Срещата беше отменена след като американският президент Джо Байден отмени визитата си в Европа заради урагана Милтън. В рамките на два дни Володимир Зеленски ще посети 4 държави, за да запознае европейските лидери с плана за победа на Киев. Днес той се срещна в Лондон с генералния секретар на НАТО и с британския премьер, с които обсъди подкрепата за Украина във войната срещу Русия. Великобритания заяви, че Украина има право при определени обстоятелства да нанася удари на руска територия, но каза, че не одобрява използването на ракети с голям обсег. По-късно украинският лидер ще пристигне в Париж за среща с френския президент. Утре Володимир Зеленски е на посещение в Германия, а след това ще се отправи към Италия за среща с италианския премьер и с папа Франциск. Части от Европа попаднаха в капана на урагана Кърк, който връхлетя сушата с ветрове, достигащи 120 км в час. Стихията достигна Южна Франция, предизвика проливни дъждове и остави близо 64 000 души без ток. За сега се съобщава за една човешка жертва. В Испания и Португалия Кърк отнесе покриви, изкорени дървета и предизвика транспортен хаос. Опашката на урагана се очаква да достигне Белгия, Нидерландия и Германия. Ураганът се формира в Атлантическия океан и достигна до четвърта категория със скорост на поривите до 233 км в час. Приближавайки сушата, силата му отслабна, но Кърк продължава да е опасен за районите, които са на пътя му. Вътрешните министри на страните от Европейския съюз заседават в този момент в Люксембург. Една от темите на срещата – актуалното състояние в шенгенското пространство и пълноправното приемане на България и Румъния в него. Решение по въпроса днес не се очаква. За да бъдат премахнати проверките по сухопътните граници за България и Румъния, трябва да има единодушна подкреп от всички държави членки. Австрия продължава да блокира двете държави. Служебният министър на вътрешните работи Атанас Илков каза днес в Люксембург, че към настоящия момент няма категорична позиция на Австрия. Неговият колега от Австрия Герхард Кернер заяви преди срещата, че двете страни са на правилния път, но не и накрая му и е необходима още сериозна работа. Еврокомисарът по вътрешните работи Илва Йохансон се надява на бързо решение. Едно от двете решения, които бих искала да видя преди да предам поста на моя наследник, е премахването на контрола по сухопътните граници за България и Румъния. Ние ги приветствахме в Шенгенската зона. Имаме много, много добър опит от премахването на контрола по въздушните граници. Мисля, че сега е време да премахнем и контрола по вътрешните сухопътни граници. Турция започна регионалната среща на Атлантическия съвет, на която присъстват много лидери от политическия и обществен живот. Основната тема е чиста и сигурна енергия. Тя се разглежда в контекста и на военните действия в Близкия изток. От Истанбул по темата повече ще ни каже българския представител Димитър Куцаров. Здравейте, господин Куцаров. Кажете ни, защо енергетиката и то чистата енергия е главната тема на тази среща? Здравейте. Само като вземе ураганите, които връхлетяха и Флорида, и казаха в Европейте нататък, е една от бъдещите теми, че човечеството прекалено много започна да замърсява земята и сега основната цел на Атлантическия съвет е да събере всички видни лидери, както и големите бизнес хора на едно място, за да започнат бързо обсъждане на тези проблеми. А какви възможности за регионално сътрудничество се очертаха в тази област? Ами конференцията, да ви кажа, е доста впечатляваща. Много по-голяма беше от преди 6 години, която беше в Истанбул. Тя започна в Вашингтон на 9 и 10 миналия месец и сега де-факто е продължение в Истанбул като регионална за самия регион. Самата конференция се откри от Джефри Арасан, старши директор на турски програми в Истанбул,
като встъпително слово влезе от самия президент на Атлантик Кансъл Фредрих Кемпен. И основната тема беше възобновяеми енергийни ресурси днес. Какво може днес да се предприеме и да започнем да сме сигурни в една чиста енергия и в същия момент да бъде сигурна и достъпна. И всички бизнесмени бяха като едно мнение, че на света не му трябват войни, а му трябва бизнес. И че войните пречат на бизнеса и на добрия живот на всички хора по света. Да, разбира се, тази среща се провежда в контекста на събитията в Близкия изток, в регион, който традиционно е доставчикът на петрол. Какво решение се очертава? Има ли решение за някакви начини за финансиране на тези чисти енергии? О, да, разбира се. Тук е абсолютно впечатляващо, много впечатляващо беше интервю... Алло? Да, чуваме ви, да. Тук сме. Интервюто на министъра на енергетиката и природните ресурси на Република Турция, господин Байрактар. Просто неговото становище е, че до 2 години трябва да бъде изграден новия поток, който ще тръгне към Европа. За мое голямо съжаление, България спи. Тя просто е изпаднала в някаква литургична, не мога да си го обясна, като едно присъствие от Македония на министърката на енергетиката, вице-премиера и така нататък. Голямо присъствие от Македония имаше тук. И при условие, че министър Байрактар заяви твърдо, че до 2 години този нов поток, който ще дойде от Иран, даже вътре намесват и войната между Иран и Израел, че обърква бизнес плановите. Но от Ирак, за да тръгне потока от газ и нефт към Европа, е вече 100% сигурно. Лошото е впечатление, което ми направи, че тръбата ще мине през Гърция, през Македония, Сърбия и към Европа. Гърция, Италия и към Европа. Разбирам. Господин Кутуров... До вчера ни се гордеехме, че сме едва ли не кръстопъта и така нататък. Да, на финала само имате намерение да се проведе следващата среща в България. Смятате ли, че е реалистично? Да, разбира се. Аз говорих лично с президента Кемпе. И тъй като ние сме правили преди 10 години, направихме една конференция в България с Атлантик Кансъл. Господин Йотингер, знаете, еврокомисара по енергетика, лично присъства. Отзвука беше много голям. Даже аз мисля, че доста години наред България се хваляше, че е водещата страна на Балканите. И ако това нещо го постигнем още един път, аз ще бъда много радостен и ще бъда горд като българин това да стане. Да. Очаква се благодаря някъде. Благодаря ви. Очакваме следващата среща. Дано да се случи. Благодаря ви. Корейската писателка Хан Канг ще получи Нобеловата награда за литература за тази година. Авторката е родена през 70-та година в Кванджу. Тя не само пише, но се занимава и с изобразително изкуство и музика, което се отразява в литературното и творчество. Нейният баща също е известен писател. Хан Канг стана известна с романа си Вегетарианката, за който получи награда Букър през 2016 година. Това беше и всичко за днес. Желая ви приятен остатък от деня. Програмата на БНТ продължава с България в 60 минути. Довиждане!